Здравейте на всички! Вие сте с канал 4 с рубриката Що е то? Аз съм Тина с мене Жоро, Никола и Миленка. И, а днес ще си говорим за социалната роля на а, жената и на мъжа в обществото, както и свързаните с това стереотипи. Имаме вече подобен епизод записан, а, който се казва Не равенството между половете, можете а, да го гледате и него, можете да, да си ги гледате и по-отделно и да може и да ги подкарате като поредица, защото евентуално ще имаме и трети подобен епизод. Като цяло, гледате всички епизоди в YouTube от началото mm -hmm. до края, от както създаден канала. Първите <laughs> аз не съм участвал, така че няма нужда, но последните, примерно, това е коя година се присъединихме ние, 2022 ли беше? Втора, ковид беше. Или преди ковид беше. COVID -20, започна 2020. Се 220 COVID. 2 а от <ръкълзвър> на сам всички епизоди. Мерси. <рък> Какво смеете? Давайте. Добре, ще да започнем, защото а, после ще му за деспотичен, но пък това е в а, а, съвпада с моето ампула, така че не ми пука. А, uh, да започнем, ти каза за какво ще си говорим, да започнем с най-разпространената и може би логичната, ако искате. Mm -hmm. Коя е тя според вас? и стереотипите. Тя, за... да. Чакайте, стереотип... започваме с стереотипи за мъжете или да за жените? Какво може да <към> може, си, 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 вас да ги караме, просто да паралелно. Добре. То е един и същ стереотип. Има една страна, анализа, за, жени и за мъже. Според мен. Добре, ще ви кажа, кое смятам, че най-разпространеното. Е ако не сте съгласни, може да го сменим. Да. Но според мен е точно за м, традиционните роли у дома, така да го нарека. т.е. жената се възприема като м, основната фигура, която дава м, и дарява грижа към деца и не само. Под грижа нали, имам предвид м, да организира визитите при нали, лекар за профилактичен преглед или не. Всичко свързано с грижа и към партньора си съответно. Mm -hmm. И да поддържа дума. По тази друга форма, като това включва чистене, готвене. Айде, ремонт и не. Това е при мъжа, но. <съща> Някои жени ремонти правят. Да. И това за жената. А пък мъжете най-често са възприемани, нали? Тази роля им се определя като човек, който трябва да изкарва парите мисля, че това е най-разпространено да. поне в нашото да. общество. трябва да, да е. показват емоции. И че... Може, е... ако искаш, ще е. да оставим за след да. това. Нали? Добре. Добре. Да, и, Какво мисли по въпроса? да, има го това в обществото. Все още битува това, сред някакъв процент от хората. И според мен, а, нали, жените много често са обвинявани, че са материални, че търсят изгодата, нали, когато са с един мъж. Аз в никакъв случай не го оправдавам. Но пък е възможно, как да кажа, а, възможно е това да се е получило при много от момичетата, защото евентуално цял живот им е обяснявано как а, те ще станат домакини и нищо повече от това, и съответно а, нали, трябва да разчитат на мъж да ги обгрижва, издържа. А, и ако това ти е вменено и няма кой да ти обясни, че нали, не трябва да гледаш така на живота и а, не е правилно това да ти е водещото, може би води до някакво изкривяване. Аз пък не съм съгласна, защото аз почти не познавам жени, които са само домакини. Може би 90 и не знам колко процента от жените, които познавам, работят наравно с мъжете. И това е действителността в България. Не знам проучвания не съм чела проучване. Не знам кой е направил такова проучване за 2023 година. процент работещи жени в Погара <coughs> съм убедена, че е много висок. И mm, реално да. това, че мъжа работи, а жената се стои в къщи, може да се случи само в семейства, в които има много висок доход. И в държави, в които са много по-добре уредени. Аз по-скоро имах предвид, може би. Даже когато ми не ми е хрумвало това, че жените нали, не работят, защото особено в България, ако му си позволи да не работи, или си наследства аристократ нали, с апартамент на оборище, квадратния метър е 10 дори, евро. дори след пенсия работят. Да, да. Та да. по-скоро имах преди, че въпреки това, което казваш, ти, реално, че жената работи, пак пак тези, се смята, че жените трябва, които възприят... готвят, да, чистят да, да, гледат децата. Вършат всичко мъжа просто си стои. И чака салатката. Аз също съм съгласна с теб. Нали, това, което казах, беше за този малък процент жени, които а, се опитват едва ли не по изгода нали, да се ориентират, а, което обществото го обсъжда. Осъжда. Не обсъжда, осъжда. Ама го и обсъжда. Да, <съжда> да. Не го и, мен, да. с, а, и с право, да, но реално. М до някаква степен, ако цял живот ти е обяснявано, че ти ще зависиш от мъж и нали, а, не можеш сама да поемеш живота в ръцете си, а, пак да кажа, е възможно и такова изкривяване да се получи. И тогава да започне да се мисли, нали сега, тук кой е по видиш ли изгодната партия, кой ще ми осигури по-висок стандарт на живот. Мисля, сигурно, но мен не съм ме гласяли за такова бъдеще. <сък> Менещото защото само за това. <сък> <сък> Говорим за. А, нали, за. за други хора. А ще, под... ще кажа едни проценти и ще подам на Никола, че ми е любопитно да чуя какво ще каже, но от а, данни реално на, на Световната банка, 2023 година, 50,1% от работната, срещу жените са в работна сила, срещу 62,6% мъжете. Като това включва всички нали, популация от 15 години нагоре, които са економически активни. И реално от 1990 на сам процентът на жените в работна сила намалява. България. А, Относно това ще говорим за поручвания, зачетох се порано рано през деня, от ще беше организация или център, съм сигурен, само да на организация за економическо а, раз, развитие и струдничество. На световен мащаб жените прекарват около 4 часа в неплатена работа, т.е. някакви неща, които се върши и по дома, семейство, така нататък, срещу 2 часа и половина за мъже. Пак 2 часа и половина. Пак е много за вас. Впечатлена съм. След <при> този сексистски коментар, микрофонът е твой. Реално може да са разпределени някои. Да, то може и е много хубаво, когато е така. Аз по-скоро повече иска да коментирам върху това, за което говорихме. Че тези традиционни идеи, които в момента не ни се струват толкова хубави, реално те са съществували стотици години и това е идея, която просто е останала. И някои хора се още следват, въпреки че това въобще не е популярно. Има го като разбиране след по-старите хора сред нас. Обаче. Не само. Ама, аз пак не съм съгласна. Ми, За кое? Ами, в моето семейство жените винаги са работили още от прабаби, прадядовци. Това е при теб, при мен също е така. Ами, да, Но в миналото. Но и в минуто. за 100 години назад. Ами, добре, да не сте ли чували, примерно, как а, пра пра бабите ни са раждали на полето и някакви такива неща, които са се разказвали. Тоест, жените са работили наравно с мъжете. Просто и жените са вършили и къщната работа. Тоест, просто аз така смятам в общества, които са бедни, и жените <съща> и мъжете работят наравно. Няма само мъжа работя, жената си стои вкъщи. Чисти, в по-богатите економики на Запад също <към> мога да проверя процентите. Нямам превръщане на подкаста в проценти <към> в момента, но най-вероятно е дялът на жени, които работят, е поне толкова или по-висок. И така, че е, аз не че съм съгласен по с по-богатите по общества. в по-богатите общества. го има. Едва ли не е това, че в миналото мъже е работил, жената се стява вкъщи и е нали, вършила къщна работа. Дори не е вършила къщна работа, те са имали прислужници, богатите хора. Но това е при богатите хора. При бедните хора, бедните хора си работят. Наравно с м... Жените наравно с мъжете. Така че, за мен е грешно да говорим, едва ли не в миналото, жените са състояли в къщи, докато мъжете са работили, защото не е била точно такава действителността в България. Аз по-скоро друго искам да питам, защото ми струва, че пак коните към това с работата. Аз и отново казвам, имах друго предвид. За, за... Добре, защо според вас е така, че и мъжът, и жената работят, но се очаква само жената, Ще не си говорим за стереотипи на база на ли, някаква социална роля. Mm -hmm. Защо се очаква, нали, жената да... Защо се възприема жената по този начин според вас, като основната фигура, която дарява, дава грижа и съответно се грижи за дома и за деца, ако има такива, или за партньора си, докато от, от мъжете не се очаква толкова това, някакси един вид... Ам е по-разпространено, че ако той скарва достатъчно преди да издържа семейството, не е нужно да прави нищо друго. Според мен това пак се базира на миналото. Защото като говорим вече за по-далечното минало, тогава, нали, първо жените, те дават живота реално. И те... Не знам, мисъл, Те се грижат за детето, те се грижат за тези, които са наоколо. Докато мъжете са ловували, да. да, правили са някакви неща, които да подпомогнат на отглеждането mm -hmm. на всички останали. И, реално, са помагали с сигурността и се ги наглежда. То си е в природата, според мен, на жената, нали да е грижовна. А, реално в това няма нищо лошо и също нали, е хубаво да направим уточнението, че ако има семейства, в които и двамата партньори са окей с такова разпределение, нали, примерно тя да си е домакиня, пък нали, той да изкарва прехраната, но и двамата са съгласни, в това няма нищо лошо. Въпросът е да е избори на двамата, не примерно да е наложен от единия. А, <към> и да, реално ние по природа, нали, си ни е заложено жените да проявяваме грижа все пак Нали, Носим плода 9 месеца и така нататък. А, може би наистина преди мъжа е бил едва ли не по-заед с а, прехраната и извършването на нали, всички други дейности, включващи. То, тоест, то пак е някаква грижа към семейството, yeah. но жената е имала. А, повече възможност да, нали, за тези преки грижи към, към, децата за домакинството и после това някак си е останало. бих казал, че може би жените са използвали нещата, които са допринасяли и мъжете. И затова го има това, че жените повече готвят нали, и така нататък, защото а, на тях им се дават рази неща и за да работят с тях. И следователно децата примерно се привързват повече към тях, защото вижда как нали, майката готви и му дава директно да яде. И някакви такива неща. Да, защото нали, тогава мъжете са ловували. Тогава е логично mm -hmm. жената да сготви това, примерно, което е mm -hmm. нали, уловил мъжа. Обаче, пък в днешно време, когато и двамата ходят на работа, нали, трябва да осъзнаем, че не се очаква. Не би трябвало да се очаква в такъв че случай. Че По-малко, и от двете роли трябва да се очаква и от двете страни. Mm -hmm. Да. Т.е. тогава е имало това допълване, защото жената не е ходила на лов заедно с мъжа, mm. нали? тогава е логично тя да прави нещо друго, но в момента вече ситуацията е по-различна. Mm. И също не знам дали знаете, но точно защото жената е имала повече време ам, около печката в къщи, нали? прекарвайки, готвайки, обгрижвайки децата и така нататък, много повече се е развила речта при жените, в смисъл по. А, това в лекция съм го чувала ми е малко странно ме изгледа, И съм тази лекция. А, да, реално това е вследствие на, на това, че е имало повече време. Тоест. Е, нали, неща, които са типични, са навързани едно след друго, едното е следствие на другото. А... М -м. Жената се научва да говори преди мъжа. Нещата са по-разбити от момчета и така нататък. А, добре, де, то реално в такъв случай, ако проследим всички, ако фанем пете най-често срещани нали, такива стереотипа и може би нали, социални а, нали, обществени очаквания, смятате ли, че всичко се основава реално на това как е било преди? Защото ето, ако фаням следващото нещо, което Никол спомена емоциите, речем, и ти наказа, нали, че очаква се жената да е по-грижовна, което е нормално, нали? но ако това се базира на нещата, които вие и тримата споменахте, то ми струва, че сякаш всеки един стереотип може да го сведем до това, което е било в, в миналото. Не знам какво мисля конкретно за изразянето нали, на емоции на стереотипите, но смятате ли, че всичко се корени някъде в миналото? Защото тогава и до ден днешен ги има тези стереотипи според вас. Защото ние отдавна не особено хората, които си живеем в градове, нали? Аз никога не съм ходил на, на лов и нямам нуждата да ходя да ловувам, за да нали, какво да вечерям тази вечер. Фантастико е достатъчно опасно. Мисля, че много неща са ни зародени. Не само Uh, отношенията и разбиранията за половете, uh, но и чисто какви сме като личности, нали? нашите предси какво са изживяли, това нещо се предава, езика, който говорим и така нататък. Uh, <към> смятам. Uh, и... Мисля, че най-вече заради това са останали тези неща. Uh, въпреки, че днешно време не изпадаме в такива ситуации, то си е част от нас. Чисто инстинктивно. Ма какво ще не изпаме в такива ситуации? Защото да, може Както ти би ти с В смисъл, да. ти не трябва. А, това имаш предвид. Да. да, аз имах друго предвид на изпаме в такива ситуации. Да. Може би всички и четиримата ще съгласим, че реално ако се направи причинно следствена връзка, можем да или, питаме 5, 10, 15 пъти защо, защо, може би ще стигнем до това как е било едно време, нали? оттам м -м. идва цялото нещо. Но защо, замислете защо все още съществува? защото вече сме 2024 година и все още ако реално ако една жена плаче, това няма да... Ако сега излезем на улицата нали, и си вървим аз и ти на 50 метра зад Тина и, и Милена и те примерно нещо плачат, това най-вероятно няма да ам, събуди някакво, не знам, някаква реакция ам, на почуда у хората, докато ако вървим аз и ти примерно и плачем... Това ще събуди много... Ще ни се подиграват всички. Да, врата му е хитично наистина. В метрото сте и виждате мъж да плаче. Няма ли да ви стане жал за този мъж? Няма ли <съпросите> да. Да. да искате да го попитате как е. Не. Е Как? Мисля, ще ми стане жал, ма. Няма да се Ама аз че не смятам, че никога ще попита и. Даже по-скоро. По-скоро един мъж говорим за адекватни представители на обществото, не е хора, които искат да навредят на някой или нещо подобно, но по според мен е по голяма един мъж да попита друг мъж, отколкото примерно мъж да отида и да, да попита жена защо плачеш, защото освен тези стереотипи, които ги има, най-вероятно ще го има това и че а, нали, той досажда, иска да я направи, ще се възползва от нея или може би той е и така нататък. И, Аз не знам ти yeah, дали но, би или при може метро, да го питаш. Защото, защото когато говорим за емоции, всеки все пак е различен, нали? разбира света по различен начин, най-малкото. И когато ти изпаднеш в такава ситуация, ще реагираш по един начин. И ако аз изпадна в такава ситуация, ще реагирам по друг начин. Да, баща, така че няма да отидеш при човек, който плаче. Има ли значение дали мъж или жена? Не. Зам. Няма okay. значение. Аз... Най-много дам салфетка, но не е моя работа. М аз няма би. да отида, аз няма да. Може би, съдейки по това, първо, никой не съм плакал в метрото. А, плакал съм през живота си. В метрото ми се е случвало. Да, не ми пречи да си опризная. Не се чувствам, но, да, да, че да било, имам но, а, по малко топки в гащите, нали, от това, че съм плакал се. Та. Да. Но това, което искам е по-скоро да кажа, е, че м някакси, ако ми случи да плача в метрото, не, не, не... знам, може би нямам нужда някой да дойде и да ме пита Ой, Брат, ти ще оплачеш, си се оплащаеш, ти една салфетка. Е, и, и, то не, не, смятам, че опира до това за помощ, защото е ти пример от, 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 днес слизам от метрото и то вече тъкмо ще затваря врати и една жена малко по-възрастна имам предвид да знам около не знам колко си 50 нещо такова, не повече мисля а, т.е. не е било мало момиче или нещо такова тръгна да се затича се нали, обаче нещо се препъна залитна и падна и примерно имаше и хора други покрай не, просто аз нали, бях най-наблизо. Истината ми реакция беше, отидох, помогнах и да се изправи и така mm -hmm. нататък. И ето за такова нещо, защото странно стана с това, ще пита за метрото, ето при такова mm -hmm. нещо веднага бих помогнал. Mm -hmm. Но като че ли има някаква социална преграда и като видиш, вие че някой че плаче, даже най-вероятно ще се обърне и на другата страна, за да не се бъркам на човека. Да, да не то... го претесняваш. Аз да. го. Може би аз така бих да ги дала. Зависи от ситуацията. И все пак, трябва винаги да си припомняме в такива ситуации, че на първо място е нали човешкото отношение. И а, пак зависи много от ситуацията, но без значение дали е мъж или жена крайна сметка, аз ако видя мъж да плаче, да плаче, няма да си кажа, то ето какво се лигавиш, си кажа, може би е станало нещо много сериозно, нали? Да, бих се притеснила. Но mm. колко хора ще си окажат? Аз наистина се чуя, колко хора ще си окажат това, защото ако си говорим истината, право в очите, има много жени, които, аз това ти го казах, Каза лето, ти, ми го. ти ме прекъсна преди да съм си изказал още едно при епизод, има много жени, които ще кажат, а не знам колко вулгарни може да сме нали, в тези епизоди, но много жени, които ще кажат, ако видят някой мъж да плаче, ще каже, ей, този женски полов нали, какво се е разревал тук и така нататък, се стегне малко, ти мухлюто. Ти напознаваш ли момиче, което би го казал? Аз съм чувал. Ми, ми не съм чувала такава реплика. Аз не, аз не аз познавам чувал. такова момиче. Което казало чувал. нещо подобно. Виждате в някакъв <сък> възмущавам и ние като ви давахме миналия път примери, вие нали такива не сме го чували. То реално аз не съм го чувал. ти е си, В добра среда ли си израснал? <същи> <същи> добра среда. Мисля, като ме гледаш, ще хора, хора си били <същи> <Добри> долу, <същи> да си <същи> пили <същи> опата. Може ли да си Какво разбираш по добра среда? А, еми, среда, където а, не присъстват такива коментари, примерно. Защото ако се въртят постоянно такива неща около тебе, е нормално ти разбираш, че... А, от, или от, да смяташ, че много... От страна на майка ми, да, от страна на баща ми, не. Това дава ли ти информацията, която търсиш? Само а, да аз каже, имах преди че... повече социално, не в семейството. Приятели. Ами, възрата, която съм ти да. Възрата, която съм израснал. Приятели, искате тук тримата седите и ми казвате, че никой от вашето опрятско обкръжение не е казвал топа мухлю, какво реве или тая кифла, какво е, се легави, е, че такова е. Мъчета да, са го казвали. Естествено, си но не, си си не, няма как да ме убедиш това. Е, да, опрос, ето и аз това да кажа. Да, ти също го каза, че ако момиче, нали, примерно се разстрои в много случаи, най-вероятно ще се реагира тая лигла. и реално. Да, да, така така че то тук няма така, разделение. Аз не казвам, че е разделение, нали, просто в... се чудя и е, ви питах защо. Защо, защо даже при, при жените, според мен е хем нормално да го правите, хем не трябва да е твърде много. Mm -hmm. И някъде ми се размива границата, като при мъжете. просто не мога да ревеш, брат. Това е. Mm. В смисъл не мога да ти е колко. И според мен се повече хора осъзнават, че това не е нищо срамно. Просто трябва да плача. <сък> На <Нужи>, улицата. <сък> тук четиримата да се разсеем, да си пуснем филм. Да. да. Но реално. А, понеже си говорихме за неща, които нали в а, миналото реално се коренят, коренят причините за разни стереотипи. Има <пак> пък други, в кои, а, които причините са сега в настоящето или, примерно, не чак в толкова далечното минало. Например, жените са суетни, кифли, нали, така нататък. Ами да, смисъл. Има такива жени. А, първо, за мен суетата не е нещо лошо задължително като качество. А, зависи в какви граници е, но дори за това, в което сме обвинявани, пак до голяма степен е виновно обществото, защото а, той ти показва, че външният вид е това, нали, по което те оценява. Така ти се класираш по-добре, едва ли не. И а, когато усещаш, когато си момиче и растеш в такава среда и усещаш отношението на околните, нали, до някаква степен е нормално да така на, на подсъзнателно, на ниво да си кажеш, ми очевидно аз трябва да полагам усилия в тая послука повече отколкото момчетата, защото е много важно една жена как изглежда, а пък мъжа той си е пич, както и да изглежда, нали? Което е супер, че разсъждаваме така, но защо не разсъждаваме така и за жените? Mm -hmm. Ема как разбираш, че защо казваш, окей, okay. съгласен съм с това, че има очаквания към жените. Каквото и да си говорим, първото нещо, по което всеки един човек бива възприемано цена, е външния вид. Да. Дори след това, нали, да те интересува интелект, характер, добър, лош човек, така нататък, винаги това е първото нещо, което виждаш. При човек да си отвори устата, ти го виждаш. Подрехите, посрещате. И вече да. Да, не да, е. да, но при жените да. това е много по-величено, отколкото при мъжете. Да. Ние даже да. влязахме в тия дискусии, нали така, в екипа а, помежду си, нали, извън епизода. А, съгласна съм, че и при вас го има, нали, това нещо, но при нас е в пъти повече. Да. си е много по-непростимо, ако една жена има пропуск, нали, в, в някакво mm. отношение, докато мъжа, еми. Това е така. Ще е, ли си е измил зъбите? Достатъчно. Не, да ти, е не? За да разбереш да си измил зъбите или не трябва да ги много да. дълго време за да разбереш нали, далеч или да е, му душиш нали, зъбите, което малко в. Смисъл, че при вас изискванията са сведени до минимум. Това аз се опитах да кажа. Аз исках по-скоро. Да, има изисквания такива към жените. Аз това иска да кажа, не, че няма как. Аз не смятам, че някой би седнал и с целия си акъл, нали, адекватно, би казал, не, няма такива очаквания. Има естествено. На много жени това им харесва да получават внимание, което може би и този етап. Като цял бих спорил, че на хората, повечето хора, като цяло им, им, харесва да получават внимание, което да, е Да, това ще да кажа на мъжете не ви харесва? И, аз не изпитвам нуждата някой да ми каже, брат, неща, но секси Риза, или <laughs> бах тяхте дънки. Но по-скоро иска да кажа: да, имат такива имат очаквания, обаче контраргумент ми хрумва, защото до някъде съм съгласен нали, с вас. Обаче ето жените да речем, има а, гримове, прически, дрехи и така нататък и, и можеш, ако искаш да а, изглеждаш по-добре, да прикриеш някакви неща ако не ти харесва нещо, примерно в лицето ти, примерно формата на скулите или на брадичката и така нататък, а, включвам даже и, нали, и бюст в, в, това, защото достатъчно видео, сега сме виждали, където нали, с грим може да се подчертат някакви неща и да изглежда по-различно, отколкото е действително. Докато при един мъж, Тут печага или има, примерно, гъста и дълга брада, или, или няма, или има хубава коса, или няма, или mm. е красив, нали, прекратен, или е грозен. Нали, Мъжете, така както е възприятно, нали, от обществото, не се гримират. Тоест, аз не мога да прикрия, примерно, че носа ми е крив, да речем, или че скулите ми не са така, както искам да са. Или че челюстта ми не е като на а, Хенри Кевил, нали, като играе Супермен, а, което е, може би, не знам, може да не е вашето, но, нали, една схващане на хората, че един нали, мъж трябва да изглежда леко рабат, за да е секси. Да, не всички са Пак с този Сето, това е нощ с две острията, защото първо не всяка жена използва грим. Това не си е много личен да е, Но, изпор. много жени не искат да използват грим, но, но да го налага. Да, защото... Някакви неща, примерно, нали, като недостатъци, ако не ги прикриеш, а, нали, се казва, че си не поддържа, на да. ли. А, в същото време, Извинявай. <сък> <сък> той е много личен избор. Не, първо, не всяка жена се гримира. Второ, не всяка жена, която се гримира, го използва за да промени нали, абсолютно черти и всичко. В смисъл, има разлика от грим до грим. А, трето, това м е един порочен кръг, в който то се започва с малко, после още повече, още повече, още повече, нали, съответно а, ти ставаш по-скоро жертва на индустрията. И всич, нали, гримове, козметики, трехи, всичко, което използваш. Mm -hmm. Индустрия, която е основана от мъже. И консуматорското общество. Кое е основано от мъже? Индустрията. За дрехи. А, е, идеята, идеята да имаме много дрехи, постоянно да имаме нови дрехи. Това, мисля, че жените са го въвели. Къде ти е доказателство, че е основано от мъже? Ами, какво може основана от мъже, че всички Идеята... компании, които момента занимават И... с това, се ръководят от мъже или че повечето са основа... това схващане повечето, идва от мъже. Схващането, значи първо самото схващане, самата идея, че трябва да имаме повече от... Неже в миналото нашите прабаби, прадядовци, независимо дали говорим за България, дали говорим на Запад, са имали по една-две дрехи, за целия си живот. И това е. Така пране го. Различи. Да, но това Даръл. е проблем. Аз не съм имал повече от в дърки живота си. Да, но... <съпроси> <съпроси> <Даръл, съпроси> е, при... е, Идеята е, че ам, дрехите да са по-некачествени, да се правят повече дрехи. Да... Mm. Е, едва ли не е това, което се казва на жените, че трябва да имаш уникален твой си стил и трябва да ам, имаш повече дрехи, да си купиш повече рокли, примерно. Всичкото това нещо е създадено от мъжете. Не, мисля, че тук проблема е, че е създадено от мъже, създадено а, като от цяло, да, а Като цяло, че това нещо го и има. Да, нали? има го, но идеята ми е, че когато е създавано, жените не са имали кой знае колко право на глас. Това искам да кажа. Mm -hmm. И аз бих казала, че сме по-скоро жертви на цялото това нещо, отколкото печеливш. Да, защото първо гримовете стваха mm -hmm. пари. Ай, аз съм гримирана в момента и пак го казвам. Гримовете момента... струват пари, които, примерно, аз не искам да дам. 100 лева за фондютен. Абсолютно целият грим, който една mm -hmm. жена се слага, това са това адски много пари. Което трябва да го изразходваш до година, две, понеже после му ще толкова нагодно. Тоест, Трябва да купуваш, да. Не може и по-малко. Да. Трябва да купуваш много. <сък> и, ново, и после, колкото повече си слагаш, това пък на кожата <сък> ти има ефект. Денът ден, трябва да си взимаш кремово и така нататък. Второ, това отнема това време. И после жените закъсняваме. Добре, и мъжете се дразните. А, в свят? Днешния свят, където жените също могат да са а, на по-високи позиции, mm -hmm. а, тогава защо това нещо не се променя? Защото то, то може да си установено от мъже. Обаче хората са видяли, че има профит в цялото това нещо. И независимо дали да. жена в момента е шеф или мъж, то а, си на никой не му пука. Mm. Е, е, ами, то си има. Нали, в тая посока като цяло от някакви стъпки, нали, да осъзнаваме, че и естествената красота е красота. Mm. А, така че да, но м, от друга страна, нещата, които работят и са работили през годините, като стереотипи, като нали, дори ей да де, де, индустрията. Mm. Нали, реално много Една машина, която е тръгнала да работи, че ти много трудно може да я е спреш. Дай, така се печелят татки много хори. Плюс ти казваш, че нали, мъжете не могат да носят гримове да си правят по операции, но примерно знам. Не че могат, в... могат да си правят могат, операции. Могат. Но знам, че в Южна Корея, примерно, е много разпространено, мъже да носят грим. Mm -hmm. И мъже да си правят пластични операции за коригиране на неща по лицето. Mm -hmm. Това има лошо да. с тяхната култура да, също така. Да, защото те искат култура. да си побеляват кожата, защото смятат, че това да си по-бял. Идеята е ми е, че представете си, че до не знам, де, няколко десетилетия от това дойде в България. Ние сме си достатъчно бели. Някой от е. нас. <laughs> Говоря за белта. Говоря а, за цяло. това мъжете да носят повече грим. Да носят грим въобще. Да, мисля, че това okay, е пак е на кута. Да, това са... е свърт на фантазията. Що може да, случи, може да се случи, може да не се случи. Ние да, не, да не, не знам дали да да ще да се да добре, добре, вие бихте ли сложили грим, за да си коригирате нещо, което не ви харесва по лицето? Не, аз се харесвам. Нека е да направим не все пак да. уточнението, че уточнение не всеки грим е за корекция. Има гримове, Гу, които са да. просто за подчертаване но, на черти, но, нали, защото сега да, но... много момичета няма да се му му беше болката, <laughs> че не може да си ходи ги да нещо по лицето. Не, не защо ме нападаш и казваш, че <laughs> това ми е било болката? В смисъл, не ми е болката. Ако беше болката, може би ще се гримирам. В смисъл, някой да ме спре, ако реша да се гримирам. В смисъл, да. това е мое решение не можеш ти или някой друг да нали, ми каже, ня... Тоест, технически то да технически му ми кажеш, няма да се гримирам, но това е мое решение. се Решил. Нали. Но, но аз нямам болка. Ако имах болка, най-вероятно щях да съм се подложил при на пластични операции или да не искам носа да ми е крив, защото по -ли, някаква друга причина са ми го изкривили или нали, бил чупен и така нататък. по-скоро говорех, че нещо съвсем различно че мъжете нямат тази възможност, защото просто не се случва и не е прието от обществото и както каза ти това, даде пример са, нали, с, а, Южна Корея и Никола смятам, че правилно обясни защо тук просто не се случва, няма да го видиш на улицата, защото просто не е общо прието. Зелените го казах. Да, ли? но вие също вие сте нашия пример в случая. Вие не искате и да имахте тази възможност, пак нямаше да настигнете. Честно казвам, мен mm. дори, представям си, дори да беше нещо нормално, представям си свят, в който mm. еднакъв, еднакво ам, е приятно да се ползва нали, грими от мъже и от жени, няма това разделение полово по нали, за грима конкретно. Мен просто нямаше да ми се занимава точно. Честно да. да казвам, нямаше ми занимава към какъвто хват ми е главата, така нали, Нема с коли, време. да се тая. Ако бяхте дошли без грим? Защо? Всъщност аз не мога... Аз не разбирам защо вие пък в момента сте... Се... Сте се почувствали длъжни, примерно, да излезете на камера с грима? Трябва ли да си кажем за вършенството? <laughs> не, чакай сега. Аз точно за това я акцентирах няколко пъти. Например, грима, който аз ползвам, никога mm. не е а, променящ с или da, нещо да. такова. Лицето ми си е такова каквото е. Аз нямам желание mm. да го при, прикривам а, или променям нещо. А, при много жени. Както и при мен, това е просто начин на изразяване. Mm -hmm. Така както не решавам, че ще съм с рокля, защото съм в настроение за рокля. Mm -hmm. По същия начин, а, нали, примерно, искам да се гримирам по си. Да речем с розови сенки, правя розови mm -hmm. сенки. И искам още. Имаш опцията и да не искаш да се изразяваш по този начин. Да, защото екипа сте ме виждали дори в много епизоди, че съм безкрием. В смисъл, mm -hmm. не ми е някакво напълно задължително. Mm -hmm. нали, но нали, но мен... всяка жена има тази опция. Тоест, това е дори ам, като нещо артистично, както примерно ам, ми да, начин по който а А имаш ли красиш? опцията в главата си, както питам, опцията да не го правиш? Да. Да не си слагаш никакъв грим? Мастака? Да. да Еми окей, okay, тогава защо, защо, каза преди това, че го има това очакване? Еми има Еми, го това очакване. За мен, няко... за, за мен го има Някога, очакването... че сте били без грим? М... Мисля, че се е случвало. Мислиш ли се е случвало? Аз не ами те сега... питам, нали? Не за някой друг човек. Еми, сега не, не мога да ти дам точен случай, но примерно на идеята, че се пред камера трябва да носиш някакво количество грим. Ама това ти си го слагаш. Не, като... не си го слагам, аз чувал съм го да? много пъти през живота си просто. Или идеята, че жена, когато... Ама е пред ние не сме професионална медия, която да излъчва на живо и да сме CNN. Аз не говоря за това, просто ми е любопитно дали някой някога ви е опреквал, нали? Векава, как може да се появиш без грим. Не, и не да е обаче, е било примерно, тези ако... думи, но е било едва ли не в тази ситуация трябва да носиш грим. Или в тази ситуация ти трябва да се облечам по един какъв си начин. Или ти трябва да имаш направен маникюр. Okay, просто да, просто ма, така за каква се е, ли ими... пред е, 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 гримират, когато Et, водят новините. Е, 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 пудра пеномет, та, нега, да, пудра, пудра просто Това е, друга, е различно от а, няколко слои фанжетин. Окей, окей, окей. питам, не като били, не знам, може да сте водили предавания, нямам идея да си били не в телевизията. Го... Не, го не говоря за предавания, м... говоря за... Поводи, разни. Да, разли. но аз спомням, сега, нали наближават баловете, когато беше моя бал, то беше страшно опасно. Аз не исках, да се подлагам на всички неща, на които трябваше да се и накрая... <сък> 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 да. Аз <за> <сък> да, дори не се сетих, че трябва да се направя грим. Дори не ми мина през ума, че трябва да отида на И не отидох на гримьор. Отидох при бъдовчетка ми. Но <сък> някак си тези неща, че трябва да се запада час за прическа, трябва да се запада час за грим, час за маникюр. Аз накрая нямах маникюр. Тези идеи, че трябва да си на висок ток, тогава осъзнах колко много едва ли не ти е наслагвано и ти е казвано, че трябва да изглеждаш по този начин. И това идваше от жените. Нали майка ми, баба ми. Те ми казваха че не, ти трябва да изглеждаш по този начин. Не от мъже, а от, от жени. А момичетата, и... които не го правят това, мисъл, които, които... Ти даде пример с баба. Mm. А, и всички с рокли, момичета mm. почти. Но има такива, които са с костюми. За мен това е супер яко. За мен това е супер яко. Да... Сестуване? Да, да, да имаш смелостта да се заявиш по начина, по който ти се чувстваш добре, като mm. цяло. Независимо дали това е в рокля, в костюм, в гащеризон и така нататък, въпросът е, че ще има много хора, които ще си кажат, е, имат. Е, да се беше постарала малко повече, нали? Което е много тъпо, но битува като схващане. Аз се радвам за момичетата, които са с костюми, ако в семействата им не им се обяснява, че трябва да са рокля. Понеже. Аз бях с рокля, но исках да е рокля, която ми е удобна. Mm -hmm. Докато повечето момичета искат нещо прелепно, нещо неудобно, нещо... И накрая след в моята. Да. Добре, да, това не е ли... Сега аз ви разбирам, има ги тези неща, нали, очаквания на баба трябва да си седи каква си рокля, седи каква си поческа, нататък, но те си някакси... Струмиш, че всички си казваме, да бе, има ги тези неща, обаче, реално, слушайки ви, той е в абсолютно ваш контрол да не, го, да не го направите. Ами, има го и нещо друго, нали? Да, да ти но ти питаш после някога... се чувстваш, Да, да, да не... защото ти усещаш отношението, например... А, ти пита някога, някой обвинявал ли ви, примерно, че сте без грим. Аз в никакъв случай не казвам, че момичетата всеки ден, всяко едно момиче всеки ден трябва mm -hmm. да ходи с грим. Даже съм против. Mm -hmm. а, колкото по-естествено, по, по принцип, толкова по-добре. Но, ако примерно, ти имаш кожни проблеми, нали, в някакъв период от време се очаква от теб, като жена, ако си поддържана, да се погрижиш за това, нали, да не изглеждаш зле. А ако мъж има, нали, тогава, нали, той няма, никой не очаква той да сложи фонди от Тоест, пак някакво изискване от обществото, ако аз изляза без фондите, нали ще има тая реакция, е, тая пък не си е погледнала в гледалото малко. И тук вече ни третират по различен начин. А, пък особено ако говорим за, примерно ученическа възраст, когато доста по-язвително отношението на връзниците ти, да, всички се съдят за каквото и да. да е. Да, е едно момче според мен много повече ще страда, ако има такива проблеми, отколкото момиче, защото той, както ти каза, няма как да ги прикрие. Mm, и. И това е приключението. А, не съм, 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 е, съм, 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 приключв, съм, съм напротив, по момче, начин, да. не съм съгласна. Момчета са момчета, пак да кажете, те са пи човек, вълто ще да става. Да не е пука. А пука. Момичетата е така. Също не е така, Смисно, не е така. Са ще ви каже, че не е така, защото. Опреквани по всякакви параграфи. Ама ви е... аз, когато бях пети клас. Имах пъпка на челото и приличах на индиец. И на мен това ми го натякваха, индийка, индиец. На мен това ми го натякваха, докато това нещо не изчезна. И това трябваше да е най-голямата пъпка. Oh. Някога, нали? Е така. И нямах перчем, за да го скрия. И това ми се натякваше? Ами, ми мислиш ли, че към момичето да. няма да са три пъти по осъдителни Да. Ама тя ще са... е грозна, не, не, според не, хората. А, не мислиш, че ще е по осъдително Напротив? Само заради това, че момиче. Напротив. <същ> да. но ще се обсъжда както и да, защото е, това е. Да, с променя <същи> се, защото пак се мисли смешно. Нали? Да, Обаче. Е, да, ще го години, нали? Вижте какво. А, обществото е свикнало жените да са възможно най-близо до съвършенството. Mm -hmm. А мъжете, те са хората, имат право на недостатъци. Чакайте малко, и ние сме хора. Имаме всички човешки проблеми, които имате и вие, но на нас някак не ни е позволено. Съгласие, защото аз не смятам, че. В, в, на вас, как, как, да го, как, да го, кажа без смисъл, видите? Си, как, се, нали, както нали, казвате, че е, какво а, мъжете очакват, а, примерно в случай, че ние сме студа да речем, а аз никога очакваме, а, а, или, ако си хващаме приятелка, така нататък, тя да ти каза близо съвършенството. Нали. Ако не е красива, достатъчно висока, но не твърде висока, слаба и така нататък, нали, няма да обърнем внимание. Докато да допуснем, че това е така, аз не смятам, че то изключва нали, очаквания към мъжете. Тоест, ако съпоставиш, нали, сложиш един, един, до друг мъж, който е с а, нали, бирен или, или, просто нали, корем от много ядене, mm -hmm. не може само от бира, и не се поддържа и така нататък. И, примерно, да речем, е а, с по-космати ръце или има космат гърба или просто е от тук му излизат, нали? То, и, нататък. Mm -hmm. и човек, и не човека, а, а, нали, мъж него, който тренира редовно, нали, има а, 8 почки, даже не 6, а, и е мускулест, така нататък, или се рече, че се поддържа. Чисто визуално, вие дори няма да ви питам, защото няма как не. да ме убедите, че ще предпочитете другия Зависи човек. Зависи от характера. Абсолют... Не, казвам, че, <рък> Абсолютно. Наистина. Казвам се, че ви че се характера. Това не и да той и е. И... Да, да. Няма, няма а, да, ви да предпочитеш много... този човек. Много пъдно. Да не, да... не, зависи от характера. Има значение характера. Зависи. Да, той има значение характера. Аз не искам някакво... Нали си говорихме, май беше преди да пуснем камерите за насилие и така нататък. Аз предпочитам да ми бием... Не, точно обратното. Ти скандален. Ти скандален. Винаги съм позирала. Но има също очакване и към, и към мъжете, защото си, и момчета, особено защо. Мисъл, oh. има и е да ти казваш, с това не бях съгласен от е, и той е мъж, той е пише, okay. не е така, защото пък, прим, между мъжете има и момчета, подръжка, така нататък, има супер много конкуренция кой ще ходи е по-често на фитнес, кой ще направи повече набиране, на кой му е по-голям бицепса, <съпи> гърба? <съпи> а, гърба. защо клеш толкова невярващо се едно ти казвам, <съпи> не и не, и не бива за... ли ця? Е да, и за постижения, е, кой, е, кой за има. Да, кой... И за постижения, да, това пък говорим, М да. Да. Защото никой приема не очаква от жената да кара скъпо кола, обаче ако си карам колата на 20 плюс години и ще ме гледат, нали, бах ти прошляка, нали? Има ги същите, има според мен също количество неща <към>, към мъжете не е едно към едно. Аз едва ме изчаквам да завършиш. Окей, okay. да. uh, съгласна съм, че към вас има определени очаквания, нали? Има сравнение и така нататък. Но между жени и момичета конкуренцията е убийствено жестока. Okay. В смисъл, наистина, uh, в някакви моменти минава всякакви допустими граници. Например, аз в ученическите си години до. Осми клас особено съм изтърпяла такъв жесток хейт, че просто вие не можете да си представите сигурно като мъже. Нали, и то ми от двата пола в интерес на истината. И то остава травми. И няма значение каква е причината за хейта. Дали е примерно защото виждат някакви недостатъци и хейтят или защото завиждат за някакви неща. Нали? То може да е и в двете посоки, но и в двата случая наранява много. Mm. А, така че между момичетата винаги-винаги го е имало това много по-засилено, отколкото при вас. Вие сте си някакси, нали, ние сме тук, вери, компания, ние да, се подкрепяме. Да, а Ама ние тук сме. за, да, за отношенията между вас да. с жените и жените. Ами това и, и от, е, от гледна точка на мъжете, не, аз едни от най-. Едно от най-смисъл, най не, и даже единичен случай, много гадно отношение съм търпяла от, от момчета също. Сега дали са били комплексирани тогава, нали, някакво болно его и те нататък във времето или е била друга причината, но ти турмозиш м някого. Мато той обратното го има и момичета турмозят момчета. Еми, да, се, се случва много по-рядко. М ми. Защо да се случва много по-рядко? Мис... Аз малко се губя в това, което казваш, защото тръгна да че конкуренция между момичета е много по-изострена нали, и засилена. В същото време нали, намесваш и, и мъже на кона черта момчета. Да, Не нали, защото... съм сигурен какво точно имаш предвид, но конкуренция между момчета е и винаги ще има. Да, ние можем Мам, да... Много по-малко. Да по-малко. При нас как го има това. Определистиче е по-малко, Ми, защото между живеем ние в това общество да. и виждаме какво се случва и усещаш около mm, себе си. При нас го има този синдром, нали, кояше е кралицата на mm -hmm. бала, кояше е най-красива, кояше е а, примерно най-харесвана от момчетата, с най-готиното гадже, най-, най при <съпълз> момчетата <съплз> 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 го има също човек на А верза, вера. А ние сме тая тук, да я предсакам, защото нещо ми се струва по-добро от мене и това много много в време, да, време да споменаваме момчетата така... тук, трябва да да отворим книгата на жените тук, и да видим вътре защо да, нали, тук... какво... се държите така една към друга Това, което казваме, да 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 правим да правим да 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 правим. да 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 не този епизод, не е само за да ви нападаме. Да, то това е се, са проблеми че, в, <сълзва> в, в, <сълзва> <сълзва> в обществото като да, цяло. Обо, нали. <сълзва> мисля, <сълзва> да, за стереотипи между половете, а не. Да, съгласен <сълзва> съм. Просто това питах, защо мен и мъжете в цялото нещо. Ама. Ми, защото много <сълзва> често те растат. Вие растете с тая идея, нали, че жените трябва да са съвършени и го имате като изискване, колкото се може по-близко до съвършенството. И ако нещо се разминава с вашите очаквания, нали особено в тия тинейджърски години толкова грозни Mm -hmm. да се чуят. Mm -hmm. като цяло според мен не можете да отречете те, и то не е само в тийнейджърски години при mm -hmm. мъжете съжалявам много но нали не визирам точно вас но при по-голямата част нали от мъжете докато в смисъл, то няма възраст. Във всяка една възраст са такива. Супер грозните коментари mm. а, оценъчни към жените. Ама така, сякаш оценяваме стока или вещ някаква. Yeah, нали, всичко yeah. е външен вид. Тя няма душа, няма личност. Няма, а, няма значение добър човек ли е, умен ли е и така нататък. Виждат една жена, като жена, а не като човек. Да, буквално като предмет в много случаи. Дори има застънало Мисля, това е малко отделно, нали? обаче мен лично много ме дразни. Това Има някакви дяволци, дето гледат 15 Благодаря. годишни. Това е да. ненормално. Точно като предмет, се е носи някаква пържола на витрина. И аз наистина съм оставала не веднъж и два пъти в живота си супер нали, е, втрещена от момчета, които уж са интелигентни, и после чуваш някакви коментари за, за други момичета, нали без значение дали. Като едва ли не е комплимент, за мен не е комплимент, дори М -м. да е хвалепствено нали, това, което казват за външния ти вид, или като нападка, но това нали, обсъждане на парче. Усните такива, но са такъв, бил сте такъв, а, нали, различните там форми, краката къси, дълги, нали, всичко е, си си разпърчатоса на буквално, mm. което. Пред, нали, защо в момента го намесваме? Това е супер, супер важно. А, пак да кажа, защото и много добри хора го правят, добри момчета, интелигентни, може би не осъзнават просто каква а, травма могат да нанесат така на момичето, особено ако е в. А, да речем ученическа, ученическа възраст, когато все още си по-уязвима, това наистина може толкова много да ти повлияе на самооценката заради някакъв тъп мъжки коментар, че то не е единичен, а като цяло, нали, а, така че наистина трябва да си даваме всички сметка колко нараняващо може да бъде. Защото, нали, предполагам сега много момчета ни гледат и си казват, ех, ма то е в рамките на нормалното, нали, сега ние така си обсъждаме по-мъжки жените, то е, то е, нали... Нормално. Ами, не, не е О, нормално. определен тип хора. Н нали? Абе, а, доста често се срещано се да ти кажа. Аз се а... очудя, ако срещна мъж, нали смисъл, не, че ги няма, ама са супер изключение, дето са извън това число. Е, е да, да, но не мисля, че един мъж или човек като цяло може да бъде добър, ако прави такива неща съвсем. Той, тъп, за мен не просто се не, осъзнават. Аз съм срещала добри момчета, интелигентни, които пак така се държат. Защото за тях, е, примерно, па, той дори може да я направи комплимент. Пак противоречи. Еми, защото си в такова общество, нали? Примерно, той си мисля, че като направи, нали, едва ли не в неговата глава звучи като комплимент, ама ти пак се чувстваш да. обидена, защото си коментирана. на. Като... според мен е стереотип, в който много мъже, момчета, аз така, каквото искаме да използваме като дума, падат, защото. До някъде, според мен, има момчета, които не искат да го правят, но до някъде, според мен, това се очаква. Да, кога. Защото един мъж трябва да е, а, с, нали, да демонстрира стоицизъм, а, защото трябва да е мега силен, така нататък, а, нали, да не изглежда слаб в какъвто и е да било аспект. Ни обсъждахме, нали, а, плачи и така нататък, но това, според мен, въжи и, нали, чисто физически. И, и защото това, по някакъв начин, го прави. <към> по-мъжествен, нали, алфа и, и, така нататък, докато не е задължително всеки човек, който го прави, в началото, нали, да иска да го прави. Може да претърпи промяна на характер и в момент да стане част от, нали, сивата маса, но това, което ви описвате, според мен, а, създа, нали, стереотипи, какво се очаква реално мъжете да правят. Не, не, казвам, че това е оправдано по било начин, но според мен някакси е. А, какъв им порочен кръг се върти, защото преди да обсъждаме такова нещо, според мен проблемът е в това дали едно общество хора са а, добри хора, как спомена Никола, нали, адекватни и имат някакви ам, морални и, и ценности като цяло. Защото ам, това да обсъждаш жена, я да кажеш дали има голям бюст и а, дълги къси крака и така нататък, ако ти осъзнаеш, че то не ти носи нещо на теб като развитие или че няма да ти направи живота по-добър, ще спреш да го правиш. Ми, а, Да, но много, нали, примерно го осъзнават сами за себе си и после в мъжка компания се чувстват някакси длъжни едва ли не да се включат в разговора. Аз това пак много съм го наблюдавала, как супер хора, нали, така по-единично като ги гледаш, като се събрат в мъжка компания и направо си Ма, казваш... Това, че не са да, съм съгласна съм, но едва имат потенциала да бъдат. Но после попадат в тази деградираща среда, където просто положението става тота ощета. Нали, момчета, които ни гледате и мъже, моля ви осъзнайте колко грозно и нараняващо може да бъде. Така, както вие не бихте се чувствали добре, някой да говори така за вас. Нали, за нас по никакъв начин не стоят различно нещата. И го имат нали, това как а, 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 при нас това е много-много напреден план изведено, външният ти вид, докато нали, мъжа се оценява примерно защото има много готино чувство за хумор, много готин човек, нали, като отношение и така и така. Не, съм съгласен и а, не съм може да това на 100%. Айджа? не, не, не. Т ма как? Това как го оценяваш този мъж на какво Кога чувство за хумор за мъж не само да ми говори как, го, как го оценяваш този мъж на база чувство за хумор и как го съпоставяш това как се оценява жената на външния вид при положение, че ти като го видиш Никола не ма си кажеш, ей Никола има много яко чувство за хумор ще си кажеш примерно, има yeah. бахтияките примерно сини очи Сини ли са? Ми погледни сели, В смисъл, месеци, нали? Заедно с сини. И няма как. В смисъл, да, това е нещо, по което после можеш да оцениш този мъж. И съответно, примерно, един мъж може да оцените по това дали а, си грижовна, мила или се държиш а, постоянно грубо а, или както искаш го наречи. Но на първо място, на мен ми се струва просто, че някакси, може би от вашата гледна точка ги, ги бъркате нещата и сте, и сте... Аз не успорвам вашата гледна точка. Съгласен съм. Не е окей okay да вървите по някой да ви посвирква. А ако носиш къса пла, това е значи, че искаш някой да дойде и да те насили. В смисъл, ти си пълно си право да носиш къса пла. Ако някой иска да ти влезе в личното пространство, ми има затвори за тези хора, нали? <с. Ги спорвам тези заради. Обаче, според мен, вие пречупвате призмата до тук и край мъжете им е супер лесно. Не, живота на мъжете не е, не е лесен и няма да кажа по-труден, защото в някои аспекти е по-труден, в някои аспекти е по-лесен. Обаче, един мъж те го съдят за същите неща. Ще го седят каква кола кара, какви дрехи носи, часовник има ли, няма ли, скъп ли е, голям ли е, малък ли е, какъв му е телефона, а, може ли да отиде и да заведе дадената жена на скъпа вечерна кафе, да плати екскурзията до Бали и така нататък, не да ходиш да се снимаш, нали, до Бали с сено и, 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 първото нещо, по което съдиш, както ти казваш, че са по това съдят мъжете. Ама, не мани, се съдят ама, по това, което казваш ти. Аз никога м -м -м. не съм мисляла е, един да мъж. Ти няма как да се срещнем аз ти в метрото и ти да ме съдиш по това, дали имам а, ама, много чувство за хумор. Ама Спора. чакай, това Идията, е... че. Извиняв. Извинявай. Uh, да, т.е. Тук, тук за Жора усещам, че ще продължим спора след епизода. Естествено, че първото нещо, което виждаш, нали, то е визуалното. Но после следва и някаква комуникация. Но за мъжете в огромен процент от случаите остава на първо място външния вид. И съм чувала, нали, коментари на ми, да, нали, примерно го, нали, едва ли не, не, ми, не, ми, не ми харесва. Uh, и до там, нали, докато м при жените, след тая комуникация. Винаги по-напреден план излиза а, чувството за хумор и какъв човек е. Mm -hmm. И това, смисъл, примерно, колко пъти си чул жена да каже, а, нали, той е толкова хубав или супер красавец, ми да, случва се, много по-рядко. По-скоро казват, нали, супер свестен, mm -hmm. а, с чувство за хумор, държа се иди си как към мен, нали, някакси това са неводещите неща. А пък мъжете, нали, винаги първо да е готино гадже, на външен вид. Смисъл... Според мен, това му ме прозвучи много тъпо, но мисля, че до някъде трябва да е така. За, заради... <З> тъпочиране... ще те <миш> <И чакай>. uh, Защото ако живеем, ако живеем в такава среда, uh, където мъжето постоянно свирката и са някакви гадни и такова, тогава за момичетата трябва да има значение как един мъж се държи. Защото, очевидно, ако повечето не се държат, окей, okay, това трябва да се обсъжда, нали? Докато, ако на мъжете въобще не им пука как една жена се държи, и просто дали е хубава, то тогава те това ще гледат. А, нали? Добрите, умните момчета и така нататък, те ще имат малко повече над това нещо, но може би за един вид като преценка, самозащита на жената, като когато гледа. Някой мъж или си общува с него? Мо Д дали си заслужава това? А, Моето да послание е просто е да спрете да гледате на жените като опаковки, вещи и така нататък. <см> за тези, които ни слушат, Никола си просто сложи ръката <см》<см> Да, това то, просто закрил, е е проблема. А, да спрете да гледате толкова повърхностно и така както за нас е важно какъв човек стои срещу нас, така и вие да гледате на, на нас като личности и като хора И да осъзнавате, че жените са нещо повече от просто външност. Mm -hmm. Да. Съм сигурен, но е... много мъже го правят. Аз защото смисля, това, да това, това което си... каза тя е много подходящ начин да приключим. Не, не може. Моля, ще му да бие, Добре, добре. Доискажи се. Ще се, да. Доискажи се. Не, не, нека го затворим тук. Аз съм окей да не се доисказвам. Нека кажем само за финал, че. Всеки един, всяко момиче, пък и всяко момче, всеки, който е ограничаван по някакъв начин от а, средата в която расте, а, близките, които го заобикалят, а, независимо в по-малко населено място, в по-голямо, всички стереотипи, които се очакват от него, да не позволяват да го ограничават. Например, ако ти си момиче, на което се казва, че ще стане домакиня и нищо повече и просто трябва да си намери подходящия мъж, не, не е така. А, можеш да решиш Съдбата си, какво искаш сама от себе си, можеш да изискваш, можеш да, да, да решиш какъв човек искаш да станеш mm -hmm. и, и да не позволяваш да те слагат в някаква рамка, такава каквато очаква обществото от теб. Така че, хора, без значение, момечета, момчета, жени, мъже, мечтайте смело, позволявайте си, от нас зависи реално да си поставим собствените граници. Но трябваше да дадеш примери за момче, ти каза само момиче. <съща> Давай си за момче. И, айде. Това ни е посланието. Мечтайте смело. Не позволявайте някой да ви ограничава. Борете се за това, което смятате, че заслужавате. Много хубаво. <съща> <съща> не, наистина е много хубаво. Аз наистина не мога да добавяш към това. Пък и за всички момичета, които си казват примерно ми даде, аз съм супер атрактивна, мене какво ме бърка тая тема, защото <laughs> нали? има и такива, аз и такива познавам. А, първо, това е нещо субективно. А, второ, красотата. Второ, а, това е до време. Нали? Тоест, това, че днес е така, не означава, че след години ще продължаваш да изглеждаш по същия начин. Трето, наистина ли така искаш да те оценяват? Сама за себе си доволна ли си да си просто упаковка? И до голяма степен всичко, което търпим като отношение от мъже, от общество и така нататък, си идва и от самите нас. Ако ти не допускаш определено отношение към себе си, а, няма и да ти се случва. Тоест, а, първо всичко идва от собствената ти самооценка, какво смяташ сама, че заслужаваш. Така че, ето затова е много важно да дори сами за себе си да осъзнаем, че сме нещо повече. Mm -hmm. Всеки един от нас, без значение от пол. Този епизод на подкаста Канал 4 се реализира в рамките на инициатива Какво наистина означава Европейския съюз за теб, финансирана от Европейския съюз и Фундация Институт Отворено общество София и изпълнявана в рамките на проект Права и ценности от Фундация 42. Изразените възгледи и мнения са единствено на авторите и не отразяват непременно тези на Европейския съюз или на Европейската изпълнителна агенция за образование и култура или на Институт Отворено общество и те не могат да бъдат държани отговорни за тях.